Над 1000 души посрещнаха лидера на България без цензура Николай Бареков в Благоевград. 25 години ни управляваха все такива временно управляващи. И когато някой застане срещу мен и ме пита, защо им вярваш на тия? Аз искам да попитам, на кого да вярвам? На тези ли, които разграбиха държавата, които направиха такава приватизация, че да напълнят само собствените си джобове? Трябва да имат и срам от народа си. Срам. Да се скрият в миша дупка и ако искат да правят добро, да вземат и да се махнат от тук. Хайде сега, нека да си живеят с милионите. Трябва да променим нещата, да дадем доверието си на тези, които не са ни лъгали. Коалиция България без цензура е с фаталния за партиите на статуквото номер 13.